Здравейте, мили и прекрасни момичета! Днес така мисля да засегнем една изключително важна тема, свързана с това, че доста голяма част от момичетата, с които си пишем, ми казват не мога да ям месо, гади ми се, не ми харесва, всички ми говорят, че не е добре за бебето. И за това, за всички вас, реших да направя това видео. Как да повишиме нашият хемоглобин, който е един от изключително важните показатели, който следим по време на бременност. Така че, как да повишим нашият хемоглобин по време на бременност, ако не консумираме месо? Нивото на хемоглобина може да се повиши с помощта на следните безмесни продукти. Можете да си направите сега и един списък. Овесени триси, просена каша, кайси и пресни или сушени, черен шоколад, разбира се, до 3 квадратчета дневно, зелени ябълки, киселички. Разбира се, тук идва и пълнозърнестият хляб, като имам предвид под пълнозърнест хляб, това да бъде доказано зърно, което не е обработвано с пестициди и хербициди, особено глифосат, който е доста опасен както за нашето здраве, така и за здравето на нашето бебенце. Съответно, червено цвекло, бобови растения, бадеми, нар, сок от сливи, и самите пресни слиди, стафиди, разбира се, в ограничено количество, тъй като са доста така източник на въглехидрати, а пък по време на бременност трябва да внимаваме да не отключим тъй нареченият гестационен диабет. Следващ източник, това са грах, домати и хубав пресен доматен сок, брюкселско зеле, броколи, фъстъчено масло, овесени ядки, ананас, включително и консервиран, и разбира се, любимите ми кламъцки водорасли. Второто допълнено издание на книгата ми «Клетъчно хранене по време на бременност» вече е налично, така че поръчайте си го и ще имате изобилие от рецепти, за да родите вашето здраво бебенце и всичките ви показатели да са в оптимални норми. Моята книга се препоръчва и от лекари. Побързайте с поръчката, защото първият тираж вече е на изчерпване. Коментирайте книга, за да ви изпратя линк за покупка. А на вас пожелавам една лека и безпроблемна бременност и щастливо раждане, момичета! Чао!